ден! Казвам се Вадим Колосов и сега гледате курсове по програмиране за деца на език JavaScript. Моята цел е да направите собствена компютърна игра. Сега отново играя Code Combat, защото исках да я мина. Да. Така, какво трябваше да направя вчера, което не го направих? Да, така. Ето. Начало трябваше да добавя елемент 2. Така. Готово. Тук да напиша някакъв color. Айде да е blue. После width. Айде да е 40. Не. Направих някаква грешка, че не ми е. Ето. Ако ето така. Не. Добре. Добре. Сега мога да натисна долу. И да. Лесно е. Most, така, Image Gallery, айде да е Most Wanted, айде да е някакъв... защо Dante е тук? Странно. Много странно, айде този. Не, айде този. Копия. Feedback to edit. Така, Style. 1.5. 1. Добре. 1.0. Не. 1.9. 2. Ето така. Така. Готово. Първото нещо го направих. Who's wanted roar the first. Да. Той изяде супата. Айде да е така. Има двойка по математика. Айде да е така. Смешно. Да, 4 crimes. Айде това да го копираме, значи. Така и така. Тук айде така. Какво да напиша? Даже не знам. Не ми хрумва. Не знам. Айде да помисля. На двойка по математика, той изяде супата. Айде. Не харесва български. Айде така. Бел, да. Мисли, че Стара планина е континент. Ето така. И да. Реворд. Айде да е такава. 0. Да.
Ами, айде тук да, например, какво да избера сега? Айде тя, copy image, айде his sister, да, и още някакъв, айде някакъв брат му беше такъв, да. Тук да напиша his brother, да, братът му, да. Ctrl-C. Да, само че айде да е някакъв, ето такъв, ето така, тук е ето така, айде да погледна, дядо му, дядо му, ето така, лесно, хол, не знам, да. Стана. Continue. Така, айде да закупя нещо, като boots of jumping, defensive boots, compound boots, speed, boots of jumping, какво да избера, айде някакъв, не може такъв, иска ми се каптана, той колко умря, не, по-малко умря, това, добре, ето такъв, да му купя, за всеки случай, айде давам confirm, аксесорис, това ще е последно, много ми харесат тези очила, не, ето това, на това завършвам, вече имам 9 от 9 и 13 от 13, да, това е много добре, като се замисля. Ако ви хареса, поставете лайк, натиснете копчето subscribe. С вас беше Вадим Колосов. Днеска ми беше много смешно. Айде, до утре, довиждане, до нови срещи.